обяснявам. Първо, като си го сложиш в устата, ти е едно такова соленичко. Обаче после си става едно такова хубаво. Ама, трябва малко си го задържиш така на лицето, за да помекне така. Това имаш и представа колко гнусно звучи. Абе, не е гнусно, бе. Ти никога не си ли опитвал? Бе, къде ще го ти опитвам? При нас, но тесния център, такива неща няма. Абе, няма. Има, ама вие ги криете, бе. Криете ги, правите ги тия работи, бе. Тук устата ще ми засмърди на тая гнуснотия. Как ще ти засмърди, че се изджабуриш, имаме 1 кило ракия тук? Не. Повече ракия в работно време, не. Знаеш колко работа има още? Ако щеш. Аз тогава сам ще се ям солинката. Че ти се моля, аз като на някоя госпожа за тук цял ден ще ти... Какво ти стана, бе? Чакай... Штерио! Абе, един косъм свински... Бил съм спасител 4 години на морето, ей! Свински косъм и застана напред. Дишай сега. Значи, знаеш какво беше там? Чехкини, полякини, имаше две рускини, едни 2 шведки, малей, канти, естонки. Абе всичко беше под ножа, бе. Кое? Ето, айде. Вземи, глътни, след като за живото спасяваща операция да правим всичко. Така. Ракия! Ракия ми даде изгоря. Ракия, бе, какво да ти дам? Ало, да. Здравейте, господин Арнаудов. Спози ми шеф. Здравейте, да. Разбира се, че ще му направим инструктураж на момчето, бе. Как не да му направим? Всичко е готово тук. До мен ще седи, има кламери, печат, телбот, острилка, всичко, каквото му трябва. Това, че е нов колега, няма да се отрази на отношението ни изобщо. Не. Приятен ден, господин Арнаудов. Довиждане. За какво пита? За ракията нещо ли? Само ракия на теб ти е в главата. Това ракия, бе. Нов човек ще идва тук. Брат му бил някакъв голем в политиката и сега се размества на тия партии и пускат ни го нов. Айде, бе, малко прощисти. Точно ти ли? Теб, нали Арнаудов те докара тук? Айде, бе, аз му бех шофьор преди това. Бях се доказвал. Кой го знае какъв е? Прибири всичко. Момент, моля. Да, заповядайте. Здравейте. Господин Арнаудов каза, че мога да започна още днес. Да. Той има толкова работа, че не знам дали ще може да се включиш, ама влизай, сядай. Как се казваш? Как ти викат, бе? Лъчо. Лъчо. Здрасти, Лъчо. Аз съм главен архиватор Борил Бамбеков. Това там е Щерио Щерев. Сядай тук. Ще става, бе. Спокойно. Не му обръщай внимание, той не е от тук. А пък и дъщеря му ония ден приеха в лесто на първо класиране и от тогава, като се е зачерпил, няма спиране. Ама... Ти откъде си, бе? От Люлин, но често спя при мама в центъра. От Люлин? Люлин ми е далече на мене. Аз съм от тесния център, Дианабад. Знаеш ли оная песен, бе, на Штурците? Кифлички, кафе, безброй звезди и как слушахме Битълс. Мисля, че се сещам. Да, сещам се. За мен е писана. Штерио! Стегни се, бе, мамо стара, значи колко работа ни чака, бе. Значи... Така, сега, Лъчо, виж сега. Ще се наложи моето момче от първия ден още от главата за краката. Ама тук в архива работата не чака, да знаеш. Ти запознал ли си се с трите постулата на архивистиката? Знаеш ли? Всъщност не. Кои бяха те? Кои са те, ще ти ги кажа друг път, защото сега сме много натоварени. Сега, я ми подай оне печата е там. Благодаря ти. Къде е? Топа няма мастил. Лъчо, я виж къде е мастилница някъде наоколо. И ми подай. Не я виждам. Да взема да звъна на Светла да поръчам една. На Светла. Светла. Шеф. Секретарката на шефа. Голям. Колеги, браво, аз така повече не мога. Така не се работи. Значи в тая среда аз не съм производителен, да знаете. Чичо Гошо, бе. Вкусни си малко слонинка да... Немате мога пак. Аз ще отвежда на тъничко такова страхотно. Айде, бе. Лъчо. Ще си ги аз. Лъчо. Сам ще си ги ям тия, бе. Ти не си някоя порта, бе, да говориш нагоре по етажите. Аз ли? Не. Аз също пия. Много пия. От сутрин до вечер. Даже батко ми като ме закара на дискотека с мацки, пия на бара до сутринта, даже се прибирам сам. Запомни нещо от мене. Не, запиши си го. Каквото се случва в архива, си остава в архива. Така.
Лъчо! Лъчо! С кола ли си? Да. Хайде да ме метнеш през пазара, че да вземе някои неща за бабчето. Добре, добре. Хайде, че толкова гледам и толкова угасно.